Как да печелиш пари с телефона си? Телефонът, който носиш в джоба си, вече не е само средство за комуникация. С правилните методи и дисциплина той може да бъде бизнес инструмент, източник на доходи и платформа за креативност. В тази статия ще намериш практически начини да печелиш пари от вкъщи само с мобилен телефон, инфлуенсър дейности, TikTok и YouTube канали, микроработи, фриланс, търговия и други. Всеки метод е обяснен стъпка по стъпка, с конкретни инструменти, очаквани резултати и реални съвети за ускорен растеж. Какво означава да печелиш с телефона си? Да печелиш с телефона означава да използваш мобилни приложения, социални мрежи и онлайн услуги, които позволяват създаване на съдържание, предлагане на услуги или продажба на продукти без нужда от лаптоп или офис. Това не е бърз каш. Успехът идва с последователна работа, оптимизация и търпение. В замяна получаваш гъвкавост, ниски начални разходи и възможност да развиваш доходи от всяка точка с интернет. Принципи, които важат за всяка стратегия, качествено съдържание. Дори снимки и кратки видеа трябва да добавят стойност. Консистентност. Публикувай редовно. Алгоритмите предпочитат активни профили. Анализ и адаптация. Следи кой формат работи и го оптимизирай. Мултиплатформен подход. Разпределяй ресурса си между няколко канала за по-голяма стабилност. Професионализъм. Отношение към клиентите, срокове и качество винаги влияят на възвръщаемостта. Инфлуенсър маркетинг. Как да започнеш и колко можеш да печелиш. Инфлуенсърството е класически път за монетизация чрез телефона. Изграждаш аудитория, после я монетизираш чрез партньорства, спонсорирани публикации, афилиейт линкове и собствен продукт. В основата е доверието между теб и последователите. Първи стъпки – избери ниша, мода, красота, готвене, бебешки продукти, лични финанси, лайфхакове. Ориентирай се към тема, в която си добър и която можеш да поддържаш. Създай профили в ключови платформи. Instagram, TikTok и YouTube са задължителни за визуални ниши. LinkedIn и X могат да помогнат при B2B ориентирани теми. Фокусирай се върху качество на визуала, използвай естествена светлина, стабилни композиции и кратки ясни послания. Планирай съдържание, календар за постове, рубрики и формати, сторита, рилс, карета, лонгформ видеа. Монетизация на инфлуенсър, спонсорирани постове, брандове плащат за промоция. Цената варира от стотици до десетки хиляди според аудиторията. Афилиейт маркетинг. Получаваш процент от продажба чрез твой линк, лесно се комбинира с обзорни постове. Продажба на дигитални продукти, PDF ръководства, шаблони, онлайн курсове. Частни консултации, персонални сесии по Zoom, WhatsApp за специфични въпроси. Топлинни функции, Stars, Tips. Директни дарения от последователи в платформи, които поддържат такива функции. Какво да очакваш реално, нови профили често остават с минимални приходи първите 3 до 6 месеца. При 5 до 10 хиляди ангажирани последователи можеш да печелиш стотици евро месечно от спонсорства и афилиейт. При 50 хиляди плюс приходите стават сериозни и могат да осигурят траен доход. Ключът е ангажираност, не само брой последователи. TikTok канали, бързи формати, вирусен потенциал. TikTok предоставя изключително добри възможности за растеж благодарение на алгоритъма, който поддържа откриването на ново съдържание. С мобилен телефон можеш да създаваш кратки видеа, които лесно достигат до големи аудитории. Формати, които работят, кратки съвети и лайфхакове. 15 до 60 секунди. Предизвикателства и трендове. Бързо адаптиране към нови звуци, филтри. Преди, след, трансформация видеа, много силен ангажимент. Обзори на продукти и кратки уроци. Монетизация в TikTok, TikTok Creator Fund. Плаща за гледания и ангажимент, в някои държави наличен. Live Gifts, дарения по време на пряко излъчване. Спонсорирани видеа и афилиейт, директна монетизация чрез бранд партньорства. Продажба на продукти.
директни линкове в профила към онлайн магазин или платформа за поръчки, практически съвети за растеж. Придържай се към един-два основни теми, за да формираш ниша. Публикувай поне веднъж дневно в началото, следи данните и оптимизирай. Внимание към първите 1 до 2 секунди на видеото, те решават дали потребителят ще остане. Реагирай на коментари и превръщай популярни коментари в ново съдържание. YouTube видеа, по-дълго съдържание, стабилна монетизация. YouTube остава платформа с дългосрочен потенциал. Видеята могат да генерират приходи години наред чрез реклама, афилиейт и продажба на продукти. Съвременните телефони правят възможно създаването на висококачествено видео с добър звук и монтаж на мобилно приложение. Какво да снимаш? Образователни видеа и уроци, обзори и сравнения на продукти, дневници, влози и кейс стадис, интервюта и колаборации с други създатели, монетизация на YouTube AdSense, реклама в клиповете, изисква се канал с достатъчно абонати и гледания. Channel Memberships, абонаменти с ексклузивно съдържание, супер чат и супер стикърс, дарения по време на ливе стрим, афилиейт и спонсорства, чести и доходоносни за нишови канали, оптимизация на видеята, миниатюрите, thumbnails и заглавията са ключови, работи за кликаемост, SEO в описанието и таговете, включвай ключови фрази, линкове и таймстемпс, call to action в началото и края, абонамент, посещение на сайт или покупка, фриланс и услуги през телефона. Много дигитални услуги могат да се предлагат само чрез телефон, микротаскове, управление на социални медии, писане на кратки текстове, графичен дизайн с мобилни приложения и voice-over услуги. Платформи като Fiverr, Upwork и локални български борси позволяват продаване на умения без офис. Примери за услуги – мениджмънт на социални профили, планиране на Teen Story-та, писане на описания и отговори на коментари, създаване на кратки видеа и Reels с мобилни приложения, InShot, CapCut, преводи и корекции на текстове, гласови записи, voice-over, чрез приложение и изпращане на файл, мини обучения и консултации през телефон или видеоразговор. Как да започнеш? Определи услугите, които можеш да предлагаш с телефон. Създай профили в платформи за фриланс и нагласи пакети с ясно описание и срокове. Предлагай пробни задачи на ниска цена, събирай ревюта и увеличавай цената с опита. Микротаскове, анкети и приложения за печалба. Съществуват приложения и платформи, които плащат за кратки задачи, анкети или тестване на интерфейси. Те не носят големи пари, но са лесен начин за допълнителен доход и за загрявка на нови потребители. Популярни типове задачи, платени анкети и пазарни проучвания. Толуна, Swagbucks, локални платформи. Микротаскове, лейблинг, транскрибиране на платформи като Amazon Mechanical Turk или Appen. Тестване на приложения и UX, записваш екрана и гласа си при изпълнение на задачи. Как да избереш подходящи платформи? Проверявай ревюта и рейтинг на платформите. Оцени среден доход на задача и времето за изпълнение. Комбинирай няколко платформи за по-постоянен поток от задачи. Търговия и микробизнеси през телефона. Мобилните телефони позволяват да управляваш онлайн магазин, да продаваш ръчно изработени артикули или да работиш с Print on Demand услуги. Платформи като Etsy, ABI, OLX и социални мрежи дават възможност за стартиране с минимални средства. Идеи за продажби, ръчно изработени аксесуари, бижута и декор, дигитални продукти, изображения, шаблони, пресети, Print on Demand тениски, чаши и плакати, прехвърляне на препродажба, втора употреба, подбор и продажба на стойностни находки, логистика с минимални ресурси. Използвай локални куриерски интеграции, автоматизирай поръчките чрез мобилни приложения на платформите, постави ясни правила за връщане, опаковане и срокове, финансови инструменти и малки инвестиции от телефона. С мобилен телефон можеш да управляваш инвестиции, да търгуваш на пазарите и да използваш спестовни приложения. Важното
е да имаш стратегия и да не рискуваш повече, отколкото можеш да загубиш. Възможности. Микроинвестиране в акции и ETF през приложения, които позволяват дробни дялове. Криптовалути. Внимателно. Използвай само регулирани платформи и осъзнавай риска. PPP кредити и спестовни приложения за периодични вложения. Съвети за сигурност. Двойна автентикация за всяко финансово приложение. Разделяй портфейлите. Отдели краткосрочни спекулации от дългосрочни инвестиции. Не инвестирай в горещи съвети без собствена проверка. Комбиниране на методите. Стратегия за стабилен приход. Най-успешните мобилни предприемачи комбинират няколко потока на доход. Инфлуенсър дейности плюс афилиейт, TikTok с пряко монетизиране и YouTube за дългосрочна стойност плюс фриланс услуги за текущ приход. Пример на 4-степенна стратегия – създай нишов канал. Фокусирай се върху тема с търсене и монетизирай чрез афилиейт и спонсорства. Установи фриланс услуги. Предлагай управление на социални профили или кратки видеа. Използвай микротаскове за запълване на дупки в приходите и за наблюдение на нови тенденции. Реинвестирай печалбите, платени реклами за ускорен растеж или инструмент за продуктивност, редактиране, аналитика. Практически инструменти и приложения за работа само с телефон, видео и монтаж, CapCut, InShot, VN Editor, снимки и графика, Snapseed, Lightroom Mobile, Canva, планиране и управление на съдържание, Later, Buffer, Planoly, фриланс платформи, Fiverr, Upwork, български платформи за работа, аналитика, Google Analytics, мобилно, TikTok Pro, Instagram Insights, YouTube Studio. Проблеми и рискове. Какво да избягваш? Не подценявай авторските права. Използвай лицензирани музики и изображения. Не обещавай резултати, които не можеш да доставиш. Доверието е основа за повторни приходи. Не разчитай само на един канал. Алгоритмите се променят. Пази личните данни и спазвай законите за електронна търговия и защита на потребителите. Как да измерваш успеха и кога да скалираш? Определяй КП и за всеки канал, доходи на месец, средна стойност на поръчка, брой клиенти на ангажираност, време за изпълнение на задачи. Когато доходите покриват основните ти разходи и имаш стабилен кеш-флоу за 3 до 6 месеца, е време да скалираш чрез реклама, аутсорсинг или преминаване към собствен уебсайт-магазин. Примерни KPI приход месец от инфлуенсър дейности и афилиейт. Средна цена на проект във фриланс платформите. Конверсия, покупки посещения, за магазин или линкове в профила. Процент връщания и проценти на повредени пратки при продажби. Реалистичен план за първите 6 месеца. Първи месец. Избери ниша, открий 2 до 3 формата съдържание и създай профили. Втори месец. Публикувай редовно, събирай обратна връзка и оптимизирай формати. Трети месец. Стартирай монетизационни опити, афилиейт, малки пакети за услуги. Четвърти-пети месец. Събирай ревюта, увеличавай цените и тествай реклами с малък бюджет. Шести месец. Анализирай доходите, скалирай работни процеси и реинвестирай печалбите. Започни с ясна цел, измервай напредъка и бъди последователен. Телефонът ти е инструмент с огромен потенциал. Комбинирай креативност с дисциплина и ще видиш как малки усилия всеки ден се превръщат в реални приходи.